И здравейте хора, това ни е първото видео с моята сестра. Това ще ни е първото видео реакция на тъкмо изчистих вкъщи. Нека да започваме. На мен е много смешно, че издава такива звуци, когато търка. Да. Най-накрая да я видя чиста тази къща. О, не! О, не! Хора, това и на мен много често ми се случва, когато тъкмо някой изчисти вътре и аз да влезна с маратонки и направо всичко става ето така. В кал. Ужас. Ужас. Сега ще стане лошо. Как? Какво правиш, бе? До сега за какво съм чистила цялата къща, бе? Какво става направо сега? Аз ще кажа, какво си направил сега? Хора, това е много смешно клипче. Да. Прибрах се. Събу ли са? Много ясно ще се покажа. Къде си събу? Този път да видим дали ще изряде. Да. Е, в коридора? Пак ще го убие. Какво съм направил сега? Прибрах се. Къде сте обувките? Спокойно, обувките са там, където трябва. На обособеното за тях място. Ох, майко. Какво съм направил сега? Къде да ги оставя сега тези обувки? На масата ли сте? Са наистина ще ги оставя на масата. Сега той ще истина ще ги остави на масата. Да. Не. Не, само не върху белата калъвка. Прибрах се. Къде сте обувките? Долу в колата са. И кой искаш да ми кажеш, че се прибрал по чорапи? Да. Съм направил сега. Прибрах се. Как се прибраш? Обувки съм ги изхвърлил в два казана разделно. И по чорапи се прибрах. Чорапите съм ги свалил. Къде ги свали? Ей, там. Какво съм направил пак, бе? Прибрах се. Къде сте чорапите? Спокойно, не са на земята. И къде са? Още по-гадно. Прибрах се. И аз понекога, как се прибирам, се фърлям на там чорапите. Е място. Сигурен ли си? Сигурен съм. Айде, писе, моля се, нека да седам да ям вече писане цял ден, бе. Кое са? Сега ще му паднат в манджата. Да. И? Какво ще ям? Сега пък какво съм направил? Не ти намерих никъде чорапите. Къде ще ги оставил? Ай, стига да писе. Къде съм ги оставил? Какво значение има къде съм ги оставил? Никъде не са. Няма ги. Нали не пречи на никой? Виждаш ли ги? Няма ги. Спокойно.
Сапа какво направи? Слушай, ама сега внимателно. Изхвърлял съм всичките си чорапи. Чорапи в тая къща няма. И обувки няма. Всичко съм изхвърлял. И как дойде до тук? Like бос. Какви са на тук? Прибрах се. Може ли да те попитам, къде ме е всичката белина? Изпих я. Изпих я. Сега ще повърна. Айде, заминай. Айде ям вече. Айде ям бе. Стига цяло ти. Разбираш вече. Искам да играм. Лайди, яш. Чакай, ръцете ти чисти ли са? Абе, чисти са. Избърсах ги там хъбликата. Сега какво направих? Измили си ръцете. Да. Да, с Веро. За Бога. Той каквото хване всичко прави мръсно. Смил съм се. С кал. С сапун. Сега сигурно сапуна е леш. Не. А, не. С кой сапун се измити, бе? Ние тук нямаме сапун. Тук няма, банята нали има. Какво? Аз ви казах. Какво става сега, бе? Какво съм направил? Йоу. Този е много гаден, бай. Чакай малко. Това е моята къща. Аз много на колище. Правя каквото Като мумия. Това е да си мъж под чехъл. Добре. Да. Честито ми зели. Добре, обаче трябва да кажем нещо на хората сега. Благодарим ви, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала. И хора, това беше от днешното видео. Да. Не забравяйте да оставите лайк, да се абонирате и утре очаквайте ново клипче на Brawl Stars. Да. До скоро!